Стефан 8868 в Xbox. Трябва да ми прачи покана или там от компа както. Качваш нагоре, Стефан. С E55 комбито. То дрифти ли? Оф, че ви питаш? Няма, скоро няма да видим. Снайпни го? Запали. Снайпно. Старате си и първи човек. Вземам си речи с колива. Е, това е? С 56. Да,